Игра на тронове и в БСП. Драгомир Стойнев е днес от част от хората, които гласуваха оставката на Корнелия Нинова. Ние ще пуснем кратък откъс от нейни думи и тези на колегата и нейн съмишленик и поддръжник Георги Свиленски и ще коментираме какво пък вие ще предприемете, ако те тръгнат да регистрират листи, които вие не искате. Здравейте. Да чуем Нинова и Свиленски в началото. Решението не е взето легитимно. Това, което трябваше да се случи, е да се свика конгрес. Пише председател на Българска социалистическа партия е Корнелия Петрова Нинова. Политическата партия се представлява от председателя Корнелия Петрова Нинова. Когато трябва да дадете някакво по-лошо, давате на човек, на който имате доверие. Когато един човек ви е предал, когато ви е продал, няма как да му дадете пълно. То човек ще ви излъжи. Що спасявам партията, имам легитимното право, даже задължение, не мога да оставя така без регистрация. Изключването ми вчера беше опит за саботаж и за блокиране на процеса по регистрация. Защо толкова държите вие да регистрирате партията? Не държа. Даже съм дала пълномощно на Георги и на Иван. Я си представете, че Зафиров до тогава няма регистрация. Ако Зафиров няма регистрация, какво друго да направи госпожа Нинова, освен тя или упълномощените от нея Ченчев и Свиленски да регистрират? Звучи като нямам друг избор. За вас го правя. Нека да погледнем фактите. Фактите са следните. Продължение на няколко избора БСП получава все по-слаби и по-слаби резултати. На последните избори, след историческото дъно, което стигнахме, Корнелия Нинова съвсем нормално, като един европейски лидер, подава своята оставка. Събира се Националният съвет и всички даваме нашето доверие на господин Зафиров, временно да изпълнява функциите на председател, да и да подготви партията за избора на нов председател. Ние все още нямаме нов председател. Той обаче не е вписан. Тоест, в този смисъл госпожа Нинова да казва, вписан, или аз регистрирам, той щеше да или бъде партията вписан, не ходи на избор. Ако нямаше жалба. И тук е въпросът, защо се появява тази жалба. И тук ние навлизаме в нашата правосъдна система, която бавно, мудно работи и застава и става едно противопоставяне в партия. Започва да излизат хора, да се обиждат един друг, да сипат хули, камъни срещу своите приятели и съмишлените, което е недопустимо. Събира се отново Националният съвет и взима решение Корнелия Нинова да предостави именно това пълномощно на Зафиров, за да няма никакви отказва, проблеми. Обаче отказва господин Стойнев с аргумента, ми няма гаранция, че до края на срока за регистрация Зафиров ще може да регистрира партията. Какво означава няма гаранция? Разбира се, че има гаранция. Тогава вие какво правите? Вижте, е въпрос. Това са юридически спорове. БСП ще бъде регистрирана. Нашите членове, съмишленици и симпатизанти трябва да бъдат спокойни. Въпрос е, дали ще имаме едно очернене на предварителната кампания, дали ще се плюваме един друг или наистина ще си подадем ръка. Процесът на промяна в БСП е необратим. Можете ли ръка да си подадете с изключените вече? БСП тръгна по път на обединение. Това обединение включва тези хора, които бяха част от БСП, отново да се завърнат в БСП. Някой иска да саботира този процес и не изпълнява решение на Националния съвет, съответно той бива изключен. Може ли един детайл обаче, ако отиде както тя и упълномощените се заканват да направят те регистрация и на листите, вие ще използвате ли регистрация на други партии от вижте, коалицията? Това са второстепенни неща. Разбира се, че ще има някакви юридически трикове, но защо трябва да се стига до там? БСП е една. БСП наистина е минала 130 години и няма как в момента някой да показва актуалното състояние на партия и да казва, вижте, това е истината. Само, че това актуално състояние не беше променено 6 години, а хора бяха изключвани, хора бяха сменени през тези 6 години. Тогава никой не си позволи да вади актуалното състояние и да пречи на регистрацията на партията. Може ли към конкретния казус сега, ако така или иначе госпожа Нинова има пълномощно, ако листите се редят от областните съвети и после се одобряват от Националния съвет, какъв е проблема човека, който може да регистрира партията, да я регистрира? Вие наистина ли се страхувате, че госпожа Нинова ще
тръгне да си прави своя листа, а пък вие ще трябва да се регистрирате с някаква чужда регистрация или да правите, примерно, не знам, БСП ново начало. На един изтекал запис ясно и категорично се заявява, че едва ли не се има намерение да се регистрират определени листи. Тези листи, без да бъдат одобрени от Националния съвет, няма как да бъдат регистрирани. Вие не го приемате като формално регистриране на това, което Националния съвет ще даде, а го приемате като техни си листи да правят, да си пишат там техните си имена. Не, предполагам, че те ще се съобразят с Националния съвет, но те въобще не трябва да си помислят, ако мислят наистина за бъдещето на партията и за подобряване на резултата на БСП, да правят подобни стъпки. И не е нормално ние в момента да занимаваме хората, говоря за всички политици, със собственици проблеми, вместо да решаваме проблемите на хората, защото политиката е създадена да решаваш проблемите на хората. Но кризата, явно, която политиците създадаха, в момента изяжда всички политически партии. Ами да, вие казахте, че била бавна и правосъдната система, и мудна, но тя е така, каквато вие направихте политиците през последните години. Не, тя е такава от много време. Разбира се, че имаме вина, но не е нормално толкова дълго време да се бави едно решение. Сега в момента имаме ново обстоятелство. Тези хора са изключени от партията. Аз съжалявам, че се стигна до там, защото това може да бъде наистина предотвратено. Просто трябваше да се изпълни желанието на Националният съвет. Защо не свикахте едно заседание на Конгреса? Става много бързо, казва госпожа Нинова. Щеше да се реши отраз въпроса. Тя вече не е председател. Всичко е ясно. Ама да, но тя е подала оставка. Вече процесът е приключил. Ама ние търсиме нов председател. Тя казва друго. Конгресът трябва да констатира подадената оставка и да насрочи избор за нов председател. Конгресът да избере временно представляващия и тогава той да се регистрира. И слушайте ме. И ако се регистрирал след конгрес в съда, актуалното състояние ще е друго, а не това, което показва в ефир. И няма на база на какво да има обжалване, Свиленски, нямаше да имате проблем. Вижте, конгрес не се свиква от днес за утре. Конгрес се свиква наистина, когато се взимат важни решения. Тук председателят вече е дал своята воля да не бъде повече председател на Националния съвет. Трябва ли се констатира съвет? Според устава? На времето констатирахме оставки, пък не ги констатирахме. Имаше и такива оставки, които се подаваха, а после се дърпаха. Или пък се ходеше на конгрес, пък той не констатираше оставки. Въобще, това са игри. Ако наистина се милее за партията и ако се върви по нов път, защото ние нямаме друг избор в момента, защото продължавайки по стария път, по фърляне на кал към всички, ние виждаме какви са резултатите. Ако искаме да имаме нови резултати, БСП трябва да тръгне по друг път. Тоест да събираме. И в момента ние това се опитваме да направим. Жалкото е, че в момента вместо да ни пречат отвън, вместо да имаме политически дебати, вместо тук да говоря за платформата на БСП с вас и да я дебатирам, както сме го правили през годините, вие сте ми задавали толкова много въпроси, аз сега се обяснявам за вътрешно партийни пречки. Обаче аз не разбирам вие какво правите в момента. Вие в момента използвате това малко време, което е все пак до регистрацията за изборите и така, за да убеждавате госпожа Нинова все пак да упълномощи според мен вече няма какво да се обжалва. Госпожа Нинова беше изключена от тогава, партията. Тогава, що не отидете да регистрирате партията вие? Да, следователно, партията ще бъдат подадени документи, но в същото време, защото представляващия коалиция, ЦИК е казал, че представляващия коалицията е Атанас Зафиров. 15-0 гласа. Обаче, той ли ще отиде да регистрира партията, а после и листите, ако актуалното състояние, един от основните документи, ще е бъде с името Нинова? Няма как да не бъде променено. Защо? Защото Корнелия Нинова, нямате проблем. Е изключен. Това е логиката и се надявам, че съда ще се съобрази. Ама съда има заседание на 9-ти, срока е до 11-ти. Ние така ли, че предварително ще бъдат подадени документи. Аз не мога да кажа на съда действайте по-бързо. Надявам се, че в тази ситуация те ще се съобразят. Но от тук нататък вие призовавате да не регистрира партията, може партията ли да стане ще така бъде да не участвам? Партията ще бъде регистрирана. Във въпрос е как излизаме от тази ненужна вътрешно партийна битка и кой има интерес от това. Ми, за съжаление, на този етап излизаме с недобър имидж, но явно
трябва да минеме през този етап и в крайна сметка тези усилия, които полагаме за обединение, за връщане на част от БСП, отново в БСП, политиката, която ще предложим, защото наистина в момента работят съветите и се готвят изключително добре, за да представим една модерна политика. За сделка, готови ли сте? За сделка. Корнелия, Георги, ето ви тук три места. Ченчев, ето ви четири места и дайте да вървим обединени. Пуснете пълномощно на някой от нас, за да не е Зафиров да не се дразни, че е продал и предал, да е примерно някой друг, малко по-неутрален. Не, вижте, тук готови вече сте да дадете преминаваме всякакви леви ценности и няма как с сделки ние да искаме уважението на гражданите. В крайна сметка БСП извървява своя път и считам, че това е правилният път. Ако Корнелия Нинова искаше да продължи да дърпа конците в БСП, то тогава тя трябваше да посочи своят заместник, да се обединим около него, а не да се води такава война. Тази война никой напозитано не я иска. В момента, за съжаление, ние сме принудени да я водим. Аз съм принуден да идвам при вас и да обяснявам на гражданите какво се случва. Изключително ми е неприятно, но в крайна сметка трябва да го извървим този път. Да ни гостувате. Не, изключително приятно, но беше хубаво да си говорим за енергетика, за външна политика, за социална политика, за демографска криза. Следващия път днес темата на деня е друга. Да, вярно ли е, колко водачески места на листи сте готови да дадете на коалиционните си партньори, подготвяте голяма коалиция. Разговори. Госпожа Нинова вчера каза, Манолова я готвят за водач в Сливен, ще ме убият с камъни там, ако ме видят, ако това се случи. Това вярно ли е? И Кирил Добрев, Благоевград. В момента се водят разговори. Няма нищо решено. В крайна сметка се търси максималният ефект от всеки един политик, било то лидер, било то не, но на място да може да събере и да обедини повече гласове. Нямаме никакви имена. За момента това са спекулации. Нека си говорим обаче, след 3 дни, след 4 дни, 5 дни. Тогава ще сте ясни и водачите. Поканете ги. Добре. Благодарим ви много на този етап. Чакаме следващия епизод. На 9 септември, ключова дата. Чакаме да видим и дали наистина ще има решение на Върховния касационен съд. Драгомир Стойнев ни беше на гости. Сега